Ето сега тампонираме сондата. Показа ни се водата на 8,60. В момента запълваме с глина и пясък. Водичката ни е слаба. Предстои сваляне на помпата с 1 метър, защото тя реално е на... Водата е на 8,60, помпата ни още 60 см. В момента тази помпа дърпа от 9 метра. Сега ще опитаме и с въздух. Здравейте! Аз се казвам Васил и в днешното видео е направено предимно, за да покажем как сами със собствените си ръце можем да направим филтър за абисинска сонда. Предварително се извинявам за лошото качество на звука. Важното е да може да се разбере как се прави филтъра за абисинска сонда. И съвсем малко има снимано за самата сонда. Оказа се твърде ниска статика. Водата е на 8,60. Както знаем, помпа повърхностна може да изважда вода от 8 до 9 метра. При нас водата, статиката означава горния край на водата е на 8,60. Реално имаме и тръбичка, която стърчи още 50 см. Де факто нашата помпа в този даден случай, този сондаж, взима вода от 9 метра и въпреки всичко успява да взима малко, но сега предстои прокопаване на едно, как да кажем, ще се направи дупка в земята. Дали в голям бидон ще бъде сложена помпата, за да може да слезнем още метър надолу под терена и да се получи, да се доближиме до водното огледало. Тогава ще има дебит, най-вероятно няма да е сега тия дни, не е спешно, вода има, изкарахме вода и така, който иска сам да се опита да си прави, нека да звънне, може да ми намери телефона. Аз не го даваме така, просто който иска ще го намери, има как да го намери. Защото има някакви трудности. В този случай тая сонда беше до София, Орландовци, Беримирци, много вода, но се оказва, че тая вода не е толкова висока. В мазето на той мой приятел, на който правихме сонда, то се пълни с вода. Но се пълни с вода от повърхностни води, което означава, че той има метър и 20 хумус, след което започва почти 5 метра плътна глина, след което има прослойка от пясък, метър и половина, който за съжаление е сух, след което отново прослойка глина, която е водоупор, и след това имаме 2 метра пясък, наистина водонос, много мощен, много мощен. Просто той, при него се получава така нареченото 100% поглъщане на разтвора. И докато въртиме, сондираме там, който е запознат, се върти с една и съща вода, за да може да замазва стените на самото изкопче, докато водата я съдържа глина, водата не се губи. Но след като се промие и се извади този разтвор, така наречен бореви разтвор, той се прави за да бъде гъстичък, или се използва бентонит, или глина, или препарати има специални за сондиране. В случая ние използвахме само глина, която си е там от самия изкоп. В глината самите частици стават по-лекички и успяват да изплуват.
И проблема е, когато някой опита сам да си прави, докато помпата работи и тази вода се върти по отгоре надолу и пак отдолу нагоре така излиза, в нея изплуват песечинките. Но големите камъчета, защото този водонос, който имаме след 8-я метър, 8,40 започва до 11, в него има доста едри частици. Филц почти, който филца не може да излезне с тази вода. Излизат малките частици пясък, филца остава и ние го ровиме и разбиваме този филц и изплува само малката частичка от пясък. В момента на спиране на водата, през цялото време тия частички пясък се изкачват нагоре, изкачват. В момента, в който се спре помпата и този разтвор, който е глинест с пясък, който плува нагоре-надолу, при спиране на помпата всички частички от пясък почват да падат надолу. И ако се прави бавно смяна на самите тръби, с които се продължава дълбаването надолу, пясъка много бързо пада и може да ви захване инструментите и е доста опасно. Така че който иска сам да прави такова нещо, нека звънне да поговорим, да обясня нещо. Не искам аз да ви го правя, аз имам работа. Но да дам някой съвет какво, как и защо да направите. Видеото е предимно за филтъра и тръбата за филтъра. Още един път се извинявам за качеството на звука, но бъдете здрави! Здравейте! Вече е март 15, а не 14 март и мислиме да открием сезона с опит за една сондичка. За тези, които не са разбрали, предимството на тая сонда е това, че ние може да влезнем по пътечката, през двора, с това свредълче да извъртим една малка дупка в земята, да сложим тръбичката, през нея да вкараме инструмента, с който пробиваме сондата, водата влиза през тръбата, идва в едно коритце, с един маркуч въртим една и съща вода от коритото през маркучите в сондата. И общо взето това е. Пробиваме хидро пробиване. Ето така. Въртиме, главичката изравя. В момента още сме на глина. Това е може би на 3,50. Водата ни е мръсна. Ние нарочно искаме да е мръсна. Това става така наречения борави разтвор, за да може частиците, които се изряват в този разтвор, да изплуват нагоре. Влизат в това коритце. Имаме другото като филтърче, направено за едри частици. Водата минава, излиза и пак. Днеска ще направим едно видео, освен как сами може да си направим сонда, защото не трябва нищо сложно, как сами можем да си направим филтър за такава сонда. Малко по-късно ще го заснемем от началото до края. Всички. Така, сега как се прави филтър. За целта ни трябва тръбата. Тръбата е много важно да се отбележи, че е 32, но с дебелина на стената 3 мм. Защото предимно в България се продава с стена 2,4, която е 2 средно. Има опасност, когато се вкара много надолу, а и в момента, в който направим дупки за филтър, тази тръба се отслабва и вече може да се смачка. Остава се на тръбата около една пален, 15-20 см разстояние за отстойник. Това после ще го нагреем и ще го залепиме. И сега започваме да пробиваме дупки през 8-10 см с винтоверче и едно свредло, което е, да кажем, 14 мм. Мисля, че е 14 или 12. Добре, 12 до края. Значи започваме си една дупка. Стигаме до края.
така. Опа! Бяна. Така ще пробиеме около 80 см, 1 метър дължина, след което ще завъртиме тръбата, ще пробиеме и от другата страна. Тия дупки отдолу, те са си показали, свердлото е минало отдолу. Значи ние после ще пробиеме и от тук, да станат идеални. И е хубаво да го правите някъде на бетон, на нещо, за да може да се пометат тия стружки. Също е много важно тръбата, след като се пробият всичките дупки, да не е наклонена надолу, а да бъде изправена, за да могат да изпаднат всичките дупчици. Като разпробия дупките, ще покажа следващата стъпка. Така, като направим дупчиците, почистваме крайчетата, навеждаме тръбата надолу, измитаме да събереме стружките, след което нагряваме тръбата с пистолекчето за горещ въздух. Аз започнах малко по-рано да не бавиме, защото хората не искат да гледат дълго. Докато умекне, хващаме, завиваме. Ей така, топличко е. Навиваме. Важно е да се получи така едно заострено крайче. То си е запечатано, това няма да мръдне. Ето тук имаме отстойниче. Това са ни дупките, с които ще работи самия филтър. И сега започваме да навиваме това влакънце. Правиме една малка дупка. Тая дупчица е да вкараме единия край, за да ни стане стабилничко. И бутаме, докато се покаже от някъде, без значение откъде, въпросът е да го хванеме с нещо. Покажи се. Иска се покажи след малко. А дали съм взел дебело влакно? Това е нещо грешка на природата. Това трябва да е по-малко от 3 мм. Дупчицата направихме да направим на самото влакно едно възелче. Да го стегнем доколкото може. И през тая дупка да го вкараме вътре. То вече от тук не може да излезне каквото и да иска да прави. Така. Това ни е стабилно. Яко. Така. И сега с това влакно ще трябва да навиеме целия филтър. През горе-долу около сантиметър. Това нещо го правиме, за да може мрежичката, която ще сложим отгоре, да има дистанция от тръбата с дупките. Защото ако го няма, макар че някой казва, че не е нужно, за мен е по-добре. Ще работи само, мрежичката ще е залепена за тръбата и работи само тая зона. А така вече става по-голяма зоната, през която водата може да влезе. Гасне. Ето така горе-долу трябва да изглежда
влакното навито, което да ни направи дистанция. Накрая го замотаваме с изолир банче. Този изолир бант е горе-долу. Идеята му е да не се разплете, докато вкарваме самия филтър в дупката. След това ще го вземе пясък, ще го обхване и то не може да мръдне. След което отгоре трябва да си поставим такава мрежичка, като пак в началото ще използваме изолир банд. Горе-долу да видим каква посока ще ни дойде и почваме да навиваме. Мисля, че така трябва да стигне. И още малко може да се отвори. Захващаме си тук с изолир банд. После отгоре ще сложим едно термошлавче, което ще го залепим с горещ въздух. Сега просто ние като стопърче да не бяга самата мрежа, да можем да я навиваме. Навиваме, това ще е горната част, навиваме надолу в тая посока, защото тук се получава едно джобче. И ако отдолу нагоре в това джобче, докато слиза, може да се пълни с пясък. Затова отгоре надолу. Навиваме, стягаме, опъваме хубаво. До тук мисля, че е ясно. Сега тук слагаме около 200 микрона мрежа. 200 микрона е 0,2 мм. 0,2 от милиметър. Което означава, че тя трябва да спира пясък по-голям от 0,2 мм. А всичко, което е под 0,2 мм, де-факто кълта, глината, трябва да може да мине нагоре. Не се получи, ще го превръзваме наново. Получи от първия път, развих го, промених малко ъгълчето на навиване и ето, получи се до края. Стягам го, хубаво изпъвам. Трябва от тук ще започна. Така изпъвам. Идвам до края. И тук пак с универсалното изолир банче завиваме. Целта е тая мрежа да остане на място, докато слезне на дълбочината, на която искаме да слезне. След това върху нея ще се лежи пясъка, който ще обхване и тя не може да мръдне посмъртно. Най-вероятно ще издържи някъде около 100 години, едва ли повече. Но ние даваме гаранция само 2. Така. След като сме сложили това, ще върнем отново влакното вече в тая посока. Просто за да ни я предпази от някакви ръбчета, които винаги има. Камъчета. Ще има нещо остричко. Ей така. В ред на безпорядък. Това го правим за процедуровка. Стигаме догоре. Пак връзваме с изолир банд. И след това ще сложим малко термошлавче. Ще го нагрееме. Като се грее термошлавчето, трябва да се внимава да не се разтопи мрежата, защото тя е пластмаса. Използваме пластмасова тръба, пластмасова корда и пластмасова мрежа. Идеята е да няма така наречения процес на кремотация и от твърдостта на водата
се получават химични съединения, ръжди. Ние правиме забивна игла, която се е правила доскоро с стоманена тръба. Ние го правиме с пластмасови елементи. Пак изолир банчето. Вълшебно. Най-добре е да е синьо, защото черното е грозно. Тръбата, пак повтаряме, 32 мм с 3 мм стена. Синята лентичка означава, че е за вода питейна. Има си сертификат. Не знам колко е, но поне 100 години трябва да издържи и тя. Значи до тук даваме 100 години на тръбата, 100 на мрежата, 100 на влакното и остава ние да ги доживеем тия 100 години, за да видим дали нещата ще се случат. После трябва да си изметеме всичко, да бъде чистичко. Термошлаугчето идва тук, другото ще чака тук. Наблизо до мрежата, по-отдалече под наклон, за да не я стопим. Ето тук сега ще ви покажа в края, като се доближи горелката повече. Това може да се запали и да се стопи и става на пластмаса. Това не трябва да се получава. Затова по-отдалече, по-внимателно. И така. Значи и този термошлауг, за съжаление, ще изкара 100 години. Казвам за съжаление, защото няма сме живи да го видим. Това е нашето филтърче. Готово с собствените си ръце. Междувременно вече сме на 5 метра и нещо. И още сме в глина. Още дойде реда и на пясък.